Healthy Morning продължава и сме отново на тема мода. Според данни на компания за анализ, ефектите върху модата са трайни и тежки, защото интересът към нея намалява. Търсенето е намаляло, което поставя модната индустрия сред най-пострадалите, като само туризмът и автомобилната индустрия се представят по-зле. Вярно ли е, че и в България колапсът на модния и шивашки бизнес е шокиращ? В следващите минути онлайн ще разговаряме с професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода. Добро утро! Добро утро, професор! Здравейте! Първият ни въпрос е, естествено, как сте? Здрав ли сте? Подходящо! Имаме още няколко варианта на алегорични отговори, преобладаващо, различно, но както разбирате, те са в нисходяща градация. Подходящо означава, че съм в много добра кондиция, физическа и психическа, както надявам се и вие, и вашата здрава и много яка телевизия, на която желая успех. Благодарим ви много. За сега и ние сме така и ще се постараем все по-добре да става, за да информираме зрителите. Сега обаче ни кажете вие или ваши близки, сблъскахте ли се до момента с коронавируса и как го прекарахте, ако да? За радост или за, за нещастие, не още. Не мога да ви бъда тук много полезен. Не съм се срещал нито аз, нито най-близките ми хора с тази напаст. Разбира се, както и вие, имам много-много информация, различни случаи, но нямам личен опит и тук не мога да говоря от името на другите. Да ни разкажете какви са вашите начини за справяне с изолацията и извънредното положение? Общуването е вездесъщо и всесилно средство за справяне с всякакви дискомфортни ситуации, в случая дори още повече, макар и опосредствено, чрез електронни платформи, телефони, социални мрежи и така нататък. Общуването продължава да бъде, както беше казал Антуан де Сент-Екзюпери, истински разкош. Всъщност той го нарича най-големия разкош в живота на хората. Стремя се да превърна изолацията от зона на неудобство в зона на душевен уют и мисля, че успявам, чета много, гледам филми, отделям много повече време на моите студенти, а и на семейството си. Сега, като ви говоря тези неща, моите приятели, които ме познават и които гледат вашето предаване, ще се кажат ми, ти винаги си правил това нещо. Но така или иначе, все пак той е в по-големи дози, но съм далече, много далече от мисълта, че нещо може да запълни изцяло липсата на физически, на традиционен човешки контакт. Преди да разгърнем темата за това как се отрази COVID върху модния бизнес, върху света на модата въобще, както в България, така и в световен мащаб, споменахте, че преподавате как се случва сега контакта с вашите студенти. Сега най-общо казано, нещата се случват по електронен път. Лично аз много бързо се пренастроих на тази вълна и от месец март насам непрекъснато преподавам онлайн на 4-5 студентски курса от 4 университета, УНСС, Софийския университет, Националната художествена академия и Пловдивския университет, Паисий Хилендарски. Вярно е, че усещам голямото психическо натоварване. Същото споделят с мен и колегите ми, университетски преподаватели. Данните, вероятно знаете, от изследванията сочат, че преподаването онлайн натоварва между 3 и 5 пъти повече лекторите. Учите се преуморяват, умственото напрежение расте, вече всеки е наясно какво е бърнаут. Така че в това отношение трябва да ви кажа, че всичко това като една тежест нараства за сметка, за съжаление, на физическата активност, когато и каквито и приспособления да имаме, велоергометри или пък бягаща пътечка, аз имам бягаща пътечка, използваме, все пак не може да се компенсира. Кое е хубавото? Хубавото в цялата тази суматоха е, че
образованието и обучението ускорено се дигитализират и че преподавателският процес се подобрява или при всички случаи ще се подобри качествено с помощта на високите технологии. Това, което иначе при нормални условия щяхме да постигнем за 4-5 години, сега се очертава да се случи за година, година и половина. Благодарен съм на студентите, които са много по-редовни, казвам го много отговорно и сериозно, много по-редовни, отколкото когато лекциите бяха присъствени. Също така, не само като присъствие, като активност, те са и по-активни по време на онлайн занятията. Аз почти всеки път правя едни малки импровизирани анкети в чата, докато върви преподаването и съм пуснал някаква видеолекция или въобще онагледявам по някакъв начин дадена тема. Аз задавам въпрос, на който очаквам веднага отговори по анкетния способ и това допълнително усъвършенства или просто прави по-смислено преподаването. Благодарен съм за всичко това на студентите, както и за прекрасния девиз, който те ми подариха още в началото на пандемията. Тогава все още, говоря за края на февруари или първите дни на март, тогава все още не работех в платформи като Zoom, като Teams, класически университетски платформи. И първата моя онлайн лекция беше в поверителна група в Google. Разбира се, чрез видеоконтакт, девизът или още слоганът на студентите, които бяха във възторг от тази форма на нашия контакт. Този девиз, този слоган гласеше, когато ние не можем да отидем на лекции, лекциите идват при нас, аз го прегърнах и до ден днешен, дори когато правя отделни обучения експертни, го използвам като девиз. Една наистина прекрасна фраза, която е знак и на студентска обич, но и на чудесните възможности, които предоставя хай-тек образованието. Тоест, вие като модерен човек намирате повече плюсове в новия начин на обучение. И в тази връзка, смятате ли, че трябва да остане живот и здраве и след преминаването през COVID-кризата този начин на обучение? Ще ви кажа съвсем откровенно. Дисциплините, които преподавам, например култура и медии, модата като изкуство и творчество, лайфстайл журналистика, имиджмейкърство, връзки с обществеността, дори бизнес комуникация, те изискват, те предполагат много, много аргументи, чисто визуално, чисто емоционални аргументи. И когато преподавам онлайн, т.е. това е вид home office работа, аз имам възможност да ангажирам огромния сем, а той наистина огромен, мултимедиен видео ресурс от моята база данни. Това е и професионалната ми документация и архива, които са събирани с десетилетия. А подобна възможност в класическата аудитория е немислимо. Питате ме за бъдещето, смятам, че все пак ще има хибридни варианти, но обучението то вече е трансформирано, няма връщане назад. Лошото е, че леко така брутално, насилствено бяхме заставени да минем в един такъв вид обучение, но лично аз намирам много-много предимства в него. Сега за мода. Модната индустрия беше една от най-тежко засегнатите от пандемията от коронавирус в световен мащаб. Кои са трите предизвикателства, пред които се изправи модния бизнес в България конкретно? Те са много повече, но след като ме питате за две или три предизвикателства, ще ви кажа. На първо място е цялостната демотивация на хората да следват модата, казано съвсем шаблонно, в условията на карантина и изолация, плюс стопяването на доходите. Те са свързани тези неща, това са скачени съдове. Второ предизвикателство
е резкия спад в интереса, а и от тук в търсенето на модни стоки, на облекла, на допълнение, на спортни артикули и така нататък. И разбира се, гигантското така предизвикателство, това е спада, резкия, огромния, жестокия спад на производство на облекла, допълнение, текстили и така нататък. Има и много-много други предизвикателства, сред които биха посочил, пак се връщам на темата за електронната грамотност, за компютърната грамотност. Онзи ден говорих с един дизайнер, тъй като в момента нашата академия за мода подготвя и ще проведе онлайн обучение, дигитално обучение на тема модните продажби онлайн на модни стоки, продажбите онлайн на модни стоки. И той каза съвсем небрежно и според мен прибързано повърхностно, че не вярва в бъдещето на този вид електронна търговия. Както и да е, много са хората, предприемачите, дизайнерите в модния сектор, които трябва да бъдат, как да ви кажа, трябва да бъдат ограмотени в това отношение, трябва да бъдат посъветвани. Как се справят бутиците в ситуацията на корона криза? Не можем да обобщим. Не можем да обобщим, защото не всички се справят. Много от тях фалират или се опитват да сменят бизнеса с по-доходоносен. Вярно, не съм чул още бутик да се преустрои на аптека, но сигурно има и такива случаи. Най-предприемчивите и най-модерно мислещите предприемачи, менеджери, собственици на бутици все повече продават онлайн, търсят по-големия ефект на хибридните продажби, търговият комбинират онлайн и офлайн търговията с модни стоки, но тук ще кажа и още нещо, според мен е твърде важно. Те се включват в общото противодействие на кризата. Въобще можем да разширим един такъв въпрос за реакцията на луксозния моден бранш и ще отговоря, че едни от най-забележителните и социално полезни дейности на луксозния бранш са пропити от етично-професионален заряд. Един от многото примери е инициативата за събиране на средства на такива безспорни модни капацитети, авторитети, доказали се лидери като Ана Уинтур, шефката на американския Вог, като Том Форд, велик дизайнер, режисьор, артист в всяко едно отношение. Една инициатива, те събират средства, за да подпомогнат закъсалите в модната индустрия, закъсалите в модния бизнес. В случая говорим за американския моден бизнес и за американската модна индустрия. И от друга страна, превърнали се стоенето вкъщи в мода, можем ли да кажем, че след края на пандемията ще предпочитаме домашните удобните дрехи пред високия ток? Сега чак да се е превърнало в мода, не, но така или иначе тази изолация, home office комуникацията, те са една наистина неизбежна необходимост. Що се отнася до облеклото в една такава ситуация, аз съм против пижаменото общуване, общуването по пижама. И когато говорим за корпоративна етика, корпоративна култура, бизнес комуникация или пък корпоративно облекло, то трябва да сме наясно, че и в тези условия пак трябва да мислим за посланията, които изпращаме, и че професионалният успех е неизбежно свързан и с адекватното корпоративно облекло. Но не само ще се съглася, но аз също застъпвам тезата, че има вече промяна в този стил. Безспорно, той е по-кежуал, по-функционален, по-всекидневен. Не можем да очакваме тук някаква, кой знае каква официалност, въпреки че ако това е важна среща, най-нормалното нещо е този дрес-код да бъде официален бизнес дрес-код. Що се отнася до високите токчета,
Вие знаете ли кой ги е измислил? Вие ще ни кажете. Измислила ги е жена, която преди това е била целувана по челото. Разбирате какво имам предвид, но високи токчета или пък маратонки или пък даже кецове, истината е, че едното ще влияе на другото и обратното. Тоест, според мене, все повече официални елементи ще навлизат в това кежуал, всекидневно облекло и обратното, все повече спортни компоненти ще навлизат в официалното облекло, но в това отношение ще кажа, че няма да отмрат нито кецовете, нито високите топчета. Хибридното, функционално и, разбира се, обогатено с хай-тек материалите, с смарт материалите, ето това ще бъде модата на бъдещето. Увеличиха ли се цените на някои брандове, за да смекчат удара от пандемията, или напротив, точно обратното се получи, станаха по-евтини марковите дрехи? Ако говорим за търговията на дребно, за продажбите на модни стоки, една от тенденциите, които забелязах е, че се засилва много интереса на тези предприемачи към дрехите, които са втора употреба. Просто засилва се този интерес. Естествено, че няма как да се увеличават цените в една такава ситуация. Търсят се нови по-атрактивни начини. За мое съжаление и за съжаление на хората, които ценят висшата мода, въобще модата като изкуство, в този момент подобни мотиви минават на заден план и няма логика в увеличаването на цените на дрехите. Тъкмо обратното, търсят се варианти за максимално достъпни артикули, максимално удобни облекла, но тук може и да ви кажа нещо оптимистично, нещо позитивно в цялата тази на пръв поглед мрачна картина. Позитивното е, че едно подобно поведение и на потребителите, и на производителите, и на търговците работи в полза на нашата земя. Работи в полза на така наречената етична и устойчива мода. Вече много по-малки са щетите при намаленото производство върху водата, въздуха, върху земята. Все повече хората преосмислят абсолютното безумие, с което те са трупали и трупали дрехи, не толкова и заради шопинг манията, колкото вече, защо да не кажа, изродено консуматорско отношение към вещите, в това число и към дрехите. И един последен въпрос, ще ви помоля за кратък отговор. Кои са най-пострадалите държави в Европа или в световен мащаб, тъй като брутният вътрешен продукт на Италия, например, е намален с 1,5% заради кризата с COVID. Ако има и други данни, ще ви помоля и тях да ни кажете. Много вие сте права, абсолютно права сте. Не мога да се сетя за държава, която не е пострадала и то сериозно. В случай говорим за сектора облекло и текстил, за модната индустрия, но Китай, например, пък много бързо се окопитиха. И при тях вече има растеж, както в отделни сектори на икономиката, така и на брутния вътрешен продукт. Констатацията ви за Италия е абсолютно вярна. На мен ми е известно, че 50% от италианските модни къщи и фирми за облекло са в фалит или пък в крайно критично положение. По данни на Bloomberg, над 1000 фабрики за облекло в Бангладеш останаха без работа, тъй като поради корона кризата са отменени поръчки за стойност над 1 милиард и половина долара. В нашата страна, в България, колапсът в шивашката и в текстилна промишленост наистина е шокиращ. Намаляването на заетостта и обемът на продукцията са драстични. Според някои източници става дума за 40% спад, според други над 50%. Аз съм
още по-краен песимист, според мен са над 60%. Говоря обобщено за производители и за търговци. Благодарим ви, професор Стойков. Професор Любомир Стойков, с който разговаряхме за модната индустрия в условията на пандемия. Надяваме се отново да бъдете наш гост. Благодарим ви за това включване в Healthy Morning. Това беше всичко от Healthy Morning за днес. Бъдете с нас отново утре, точно в 8. Приятен ден!